България е страна с богата история и динамично развиваща се икономика. През последните десетилетия някои предприемчиви българи успяха да натрупат огромни състояния и да се превърнат в лидери в различни индустрии. В това видео ще ви представим 10-те най-богати българи, техния път към успеха и как са натрупали своето богатство. Останете с нас до края. Номер 10. Цветелина Бориславова. Възраст 66 години. Родена през 1958 година в София, България. Бизнес сфера, банков сектор, зелена енергия, туризъм. Цветелина Бориславова е известна като една от най-влиятелните жени в българския бизнес свят. Тя е бивша собственичка на Си-банк, която беше придобита от белгийската група KBC. Нейните инвестиции не се ограничават само до банковия сектор. Бориславова има значителни интереси в областта на зелената енергия, недвижимите имоти и туризма. С богатството си, оценено на над 220 милиона лева, тя успешно развива множество проекти, които подкрепят устойчивото развитие и екологичните инициативи в страната. Номер 9. Васил Златев. Възраст – починал през 2023 година на 86 години, роден през 1937 година, в Правец, България. Бизнес сфера, селско стопанство и енергетика. Васил Златев е предприемач, натрупал завидното състояние от 287 милиона лева чрез инвестиции в селското стопанство и енергетиката. Той управлява една от най-големите компании в агробизнеса – Агрохолд, която разполага с обширни обработваеми площи и модерна техника. Освен това, Златев има значителни интереси в инфраструктурните проекти, които включват изграждане на пътища и логистични центрове. Неговите инвестиции в екологично чисти технологии и възобновяема енергия го правят ключова фигура в сектора. Също така, Васил Златев е баща на небезизвестният Валентин Златев, бивш генерален директор на Лукойл България. Номер 8. Иво Каменов и Марин Митев. Възраст. Иво Каменов, 55 години. Марин Митев, 67 години. Място на раждане. Варна, България. Бизнес сфера, финанси, застраховане, транспорт. Иво Каменов и Марин Митев са съоснователи на мощната икономическа група Химимпорт с интереси в застраховането, финансите и транспорта. Конгломератът между Химимпорт и Холдинг Варна АД е по-популярен с названието ТИМ. Всеки от тях притежава състояние от около 296 милиона лева. Те участват в ръководството на ЦКБ и притежават множество други активи, които ги поставят в центъра на икономическия сектор в България. Химимпорт е един от водещите играчи в страната с активи в стратегически важни индустрии, често участващи във важни за държавата проекти, като например изграждането на стадион Варна. Номер 7. Митко Събев. Възраст 63 години, роден през 1961 година в Кърнобат, България. Бизнес сфера, петролна индустрия и спорт. Митко Събев е председател на съвета на директорите на Петрол Холдинг, една от най-големите компании за дистрибуция на горива в България. Неговото състояние възлиза на 415 милиона лева. Той има значителни интереси в спортния сектор, като дълго време е бил собственик на футболния клуб Черноморец Бургас. Събев е известен със стратегическите си инвестиции и способността да адаптира бизнеса си към икономическите предизвикателства. Номер 6. Цоло Вутов. Възраст 75 години, роден през 1949 година в София, България. Бизнес сфера, минна индустрия и инфраструктурни проекти. Цоло Вутов е собственик на Геотехмин, една от водещите компании в минната индустрия в България. Неговото богатство възлиза на 438 милиона лева, благодарение на успешните инвестиции в добива на злато, мед и други природни ресурси. Освен това, Вутов е активен участник в социални и благотворителни проекти, насочени към развитието на образованието и инфраструктурата в страната. Номер 5. Спас Русев.
Възраст 69 години. Роден през 1954 година в Перник, България. Бизнес сфера – недвижими имоти, телекомуникации и хотелиерство. Спас Русев е един от водещите бизнесмени в България, известен със своите инвестиции в телекомуникациите, хотелиерството и недвижимите имоти. Състоянието му се оценява на около 500 милиона лева. Той е собственик на луксозни хотели и курорти в България и чужбина, като същевременно държи значителен дял в телекомуникационния сектор чрез придобиването на Viva.com. Русев е известен със своята визия за развитие и модернизация на бизнеса, а също така е и активен благодетел, подкрепящ различни социални каузи. Номер 4. Братя Домусчиеви. Възраст: Кирил – 55 години, Георги – 52 години. Място на раждане: София, България. Бизнес сфера: фармацевтика, корабоплаване и спорт. Братята Кирил и Георги Домусчиеви са известни със своята компания Хюве Фарма, която е глобален лидер в производството на ветеринарни лекарства и фуражи. Те управляват активи на стойност на 2,1 милиарда лева и имат значително присъствие в биотехнологиите и спортния сектор. Те са собственици на футболния клуб Лудогорец, който се превърна в един от най-успешните български отбори през последното десетилетие. Номер 3. Владимир Тенев. Възраст: 37 години, роден през 1987 година във Варна, България. Бизнес сфера: финансови технологии. Владимир Тенев е съосновател на платформата Robinhood, която направи революция в търговията с акции в САЩ. Състоянието му се оценява на около 2,3 милиарда долара. Роден в България, той заминава за САЩ, където завършва престижни университети като Станфорд. Неговата компания Robinhood предоставя възможност на милиони потребители по света да търгуват акции на стоковата борса без комисионни, което я прави една от най-популярните платформи на пазара. Номер 2. Васил Божков. Възраст: 67 години, роден през 1951 година в Велинград, България. Бизнес сфера: хазарт, недвижими имоти и изкуство. Васил Божков, известен като Черепа, е един от най-противоречивите и влиятелни бизнесмени в България. Неговото богатство се оценява на над 3 милиарда лева. Божков е натрупал състоянието си чрез хазартния бизнес, недвижими имоти и колекционерство. Притежава значителни колекции от антики и произведения на изкуството, а също така е инвестирал в туристически и инфраструктурни проекти. Номер 1. Делян Пеевски. Възраст: 44 години, роден през 1980 година в София, България. Бизнес сфера: медии, строителство, финанси и политика. Делян Пеевски е на върха на класацията със състояние, което се оценява на около 3,5 милиарда лева. Той има интереси в медиите, строителството и финансовия сектор. Пеевски е ключова фигура в политиката и икономиката на страната, като е известен със своето влияние и мащабните си инвестиции в различни сектори. За голяма част от хората в този списък съществуват сериозни спекулации за връзки с незаконна дейност и измами. Въпреки че всички от тях твърдят, че богатството им е натрупано чрез законни и успешни бизнес практики, общественото мнение остава разделено. Ако искате да научите повече за подобни теми и да следите нашите бъдещи разработки по финансови въпроси, не забравяйте да се абонирате за нашия канал.